чест да работя с институции, както с кмета на Торонто, който е шеф на полиция, на пожарната и на бързата помощ в Канада, в Торонто, на системата 911. Най-голямо удоволствие беше да работя с българските служби от българската армия, поделение в Крумово, и от факултета по военна безопасност към МВР, също така и с авиозвеното към жандармерията. Работейки с поделението в Крумово, въпреки че малко се познаваме, ние веднага се сработихме като един отбор. Ние нямаше какво да си говорим, да правим специален план, защото всички сме професионалисти в това отношение, хора с над 10 години опит. Това бяха просто пробни снимки. С Елена Йончева тогава направихме от Кемпински и отново пак с факултета. Доста бях впечатлен от нейната смелост. Най-много се възгордях от България, когато в 1994 година наблюдавах световния шампионат по футбол и просто на американска земя показахме това, което американците никога не са могли да покажат на тяхна територия. Но всеки един успех на българи, които било по олимпийските състезания, било в сферата на бизнеса, са ни показвали в най-доброто ме кара да се гордея и да искам и моите деца да продължават такъв дух. В Торонто на 26 октомври, когато ни обявиха за Герой на Канада, направих демонстрация пред 20 милиона хора на живо по телевизията и близо 20 хиляди хора на място. На същото това място двама души бяха загинали преди мене, пак от работа с въжета. И постижението не беше това да направиш някаква демонстрация, а това, че въпреки че тези хора са загинали, които техните семейства съдат, мисля, че все още съдат собствениците на сградата. Аз убедих тези собственици на сградата да направим друга демонстрация. Значи, на снимката съм в акция, когато се спускам, за да направя документация на дефекти от сграда, тъй като застрахователите се притесняваха дали тези архитектурни елементи биха се разрушили и застрашили живота на хората, които вървят по улиците. Това вече снимки, които съм правил в височина над близо 500 метра на града Торонто. Те рефлектират, това е символа на Канада. Тази сграда, която е уникална за пропорциите, тя е адски дълга 52 метра, но сметка доста тясна и формата на кораб. В тези снимки съществуват 5 елемента, намерени в природата, които формират и философията на японците. Това са огън, въздух, тук има, нека снимка има вода, вятър и празнота. В вятър това е една ситуация, където бех близо 500 метра, когато ме грабна вятъра настрани. Празнота, това е, което е тук в момента на снимки. Но така се получава в тези снимки една такава композиция, която даже виждам малко един вид завладяване, привличане на зрителя да види света така, както аз съм го виждал от такива височини. Въпреки че нищо не може да замени чувството, тази динамичност, която чувстваш, когато си първи човек на недостъпни места.